хора. Това ви е си още половин час. Развихме се зад кадър. Стигнахме до тук. Алекс в момента е за храна. Ама намерих една кокошка и това е. Когато казвам, че тук е 2-0, ама някой не ми вярват. Само виждам пчели и две и... Кокошка! Още една. И мисля. Ама сега съм 6. И са в 6. О, тук е супер много с кокошки. И конове и пчели. Направих място за лодка, мога да се паркирам от другата страна. Добре. От другата. Това. Ще се обърна. Аде! Тази кокошка е беглец. Коза. Значи е била в затвора. Да. Кокошката е била в затвора. И Алекс сега намира И я убих. и беглеца. Защото трябваше беше съдено. За бягство от плеер. За бягство от плеер. Да. Е съдена. О, тук колко крави намерих. Тук е... Има супер много крави. Трябва ни печка. Не е фен Тебе. Айде, бе. Само да убия кравите и това. Добре. Чакаме Алекс. Като си гледам океана. И казвам, Ние живеем едно. Къде ще живеем? Добре, преминам се. Абе, после ходим в радиацията. Опи. Радиация. Айде, бе. Че не бях стала за Алекс по-бързи. Идвам. Или не си служили леко. Става това. Да, не сме стали, да. Чакайте се около. То е много бързо. Защо толкова бързо, наистина? Майко! Щупих си краката. Так са си лодката. Аз гледам право към слънцето и нищо ми няма. Аз тът. Гледаш право към... Не трябва ли да те заболят очите? Не. Не знам. Айде, скръв се за океана вече. Аз търся лодката ми. Опа, ето. Така става. Оп. Виждаш ли? Да, само си намеря лодката. Значи няма ето. Стела плуване. Да, бе! Много е далеч. Някой ми е И в гепил. момента е зад океана. Някой ми е гепил лодката ми. Един, два играча спът. Кой е втория играч? Не спамищите. Що? Ще те махнат, защото си спамил. Ти спали винаги. Не те махат. Ето къде е била. Била е в него. Не мога да поемам какво сундовче си. Да, и аз. Тупичко. Много. Айде, гледам си краката, ще тъпна така. Дай. Айде, какво е? Остави се. Да пусък. Кара да се да коша.
влезеш и в водата, да знаеш. Ето там щита ти плува. Ще взема всичко плува. Къде ми плува щита? Видях фугнато. За мен е фугнато. Чай, че за храна ще замини тя. Виждам още храна. Да имаш въглища? Едно. Слагам. Слагам точка. Не чакаш. Нищо не работи. Ау! Пази се. Майката пребих се. Трябва да сваля бриките, за да ги тази дома. Кой? Там къде е. Няма я. Не съм много популярен от това. Еми популярен си. Училище. Познават ме двама. Да. Ще сложа един топче и втори топче. Да, за къде е дървото? Мен. Е, дай го. Еми защо? Кой трябва? Кои си? М, Дървото. Къде? Много як материал е това, нали? Това е полица. Аз имам 34 топча. Добре. Не съм си кафтал никога. Да бе. Да? В Майншафт. Ти имаш ли саплинг в теб? Не? Какво? Да, нямам. Так със саплинг. Просто трябва и за така да между другото. Там. Аз сега ще почна. Трябва да отида за саплинки. И пръст. Мен имам 8. Саплинки и пръст. Мен имам 8 саплинга. А пръст? Не. Сега имам 8 пръст. Окей, имам 9. Не 8. 9. В мен света хабинковца може най-малко да бъде. Аз ще се върна след малко, само се намеря нещо, в което търся. Иначе хора... Какво намерих? Само карам. Само да се Е, върна. това ни трябва. И по незнайна причина хора ще ни отнеме време да намерим вилич. Ще се върна, нали? Не. Ще откара да намерим вилич. Вилиджери! А, Ама това ще е зад кадър. Няма да ви губим времето с това. може да бъде вилич, просто да ще намерим вилич. Което ще отнеме поне 3 часа. Не 3 часа, ще е само до докарването до тук. Аз идвам. Не знам, че сме по-ниски от 2 блока. Ти? Това знаеш ли го? Не казаха ли, че сме точно за... Ела, виж. Ела, я виж само така. Това е блок, че нещо. Да. Shift. И какво е това? Кое? Това, което си направил? За вилиджера. Слагаш вилиджера тук, слагаш това, което ти трябва отпред. Ти може да вързаш с въже вилиджерите. Да, вижте. Иначе това зад кадър ще става. Да. Пребира. Auto jump, you auto jump. Я гледай.
Алекс, я и ми виж автоджамп. Емотика. Аутоджамп. Сайт не автоджамп. А какво? После клавиатурата да става спейс. Ще ви кажа хакер. Къде да давам ти пръста и саклингите? В теб лягам, отдай ти лягам. Аз печем? Няма. Добре. Аз успявам да поставя... Къде да го поставя? Ще поставя... Не бе, Криси! Окей. А тук какво трябва да се направи? Да направя баба хартия. Ако направя 3 хартия и го сложа тук и сложа тук такова. Какво трябва да се направи с това? Кое бе? Алекс, за кое говориш? За това нещо. Ела при мен. Това там. Дай да видя. Това е хартия. Не над печката. Това е хартия. Трябва да ти мап. А, Не хартия. аз сметнах ма. Как се? Не такъв мап. Дай ми. Трябва да... Ела, колко хартия имаш? 3. Трябва ти 9. Ще оставя. Какво бе? Той е поудя. Защото не знаеш колко е 0 плюс 0. Не си колко е 0 плюс 0. Минус 2. Грешка. 0. Ето, видяхте ли хора? Отивам да дишам под вода. Да знаеш. Много му. Не. Да се чува добре на камерата. Мотор. А? Наистина. Го. Значи хора, за следващия път ще сме много по-развити. Развити. Иначе това тук стана много добре. Имаме вече лампи да не ни спават мобове. Спахме първата вечер. И това видео също ще е кратко, мисля, че ще е по-дълго. Също ще е по-дълго, ама другото ми се загуби. Много съжалявам. Но, Алекс, ела загуби. Ела. Чакай да само да се сложа. Да се забере. Чакаме Алекс за корица. Така. Сега идвам. Само да затворим честа. Така. Хора, това беше иначе. Чао, чао.